Аз такова убийство в мирно време не съм виждал. Your dreams have now been fulfilled. Let's get up and let's get ill. Let's get up and let's get ill. Не съм виждал гол вкаран с ръка. Единият е видял, другият е видял, играча Сакалиев си признава, всички футболисти казват Сакалиев си признава и главният не иска да го отмени. Let's get up and let's get ill. Your dreams have now been fulfilled. Let's get up and let's get ill. Някакви други правила, не знам. Първия гол виждате. Първия гол, измислен фаул, до безобразие измислен фаул. Вкарваме в 2-1, 3-1, чист гол на Емил Тодоров. Това фаул го виде. Дето няма фаул. Let's get up and let's get ill. Your dreams have now been fulfilled. Let's get up and let's get ill. Само едно ще ви кажа. Всичко мога да намеря. Лек за секви, за такива измислени национали, като да не казвам, да не обиждам никой. Тук ги видяхте без гол положение, 90 минути, без нито едно гол положение. Без нито едно гол положение. Лек имам за такива ментета, разни стъклени футболисти, лек има. Обаче да пазиш трима галфони, нямаш лек. Let's get up and let's get ill. Let's get up and let's get ill. Your dreams have now been fulfilled. Не знам, аз само ще ви кажа. По-срамен матч. Само когато ги бихме на Народна армия 2-1, тогава беше по-срамно. Тогава видео се нагърби малко повече и за награда, бум, в съдийската комисия. Let's get up and let's get ill. Let's get up and let's get ill. Let's get up and let's get ill. Your dreams have now been fulfilled. Опита се да го бие, не можа. Те ги страдат до тук в Дупница да играят. Страх ги припаднали от страх тук умрели, бе. Немат едно положение, не ги ли е срам. И претенции някакви имат и говорят нещо. Аз лично ви кам. На мене ми е неудобно да говоря сега пред вас. Но аз ви казвам, аз не мога да влеза при момчета сега. Какъв разбор да им правя? 2-1, 3-1, той ни от мен е гол. Какво да кажа? 2-2 гол с ръка, какво да кажа? Да играем до 3008 година, тия негодници гол няма ни вкарат. Какво да кажа? Кажете ми вие какво да кажа. Let's get up and let's get ill. Значи дойде един мач да го изиграят на дървено и всички мерки отсекали. Не ми се говори повече.